Четохте ли после писа B плюс C е равно на стрела в сърце? Що за сложна математика съчетана с граматика? Лисо, той не е задача. Ами пример, за това няма да го назова. Как гората всеки влиза без да има горска виза? Търши, клони и вдига, врява, тъпче и се забавлява. Даже без да се заснява и в любов се обяснява. Върху белите дървета, ама кълпа с кълчета. За това нощта сме спак, ами дълго си играх. И написах правилата за гостуване в гората. После писах не е мой, погледнете, те са рои. По дева и по близичката, даже върху офичката. Но стрелата в сърцето не е безобидна. Видите ли този знак, то ще значи има враг. Означава, че стрелата е в сърцето на гората. Трябва нещо да направим и не бива да се бавим! Аз съм тъкмо за шериф. Полицейската сирена в гърното ми е вградена. Ау, когато сваря, тези грешки да повтаря, мигом ще го окушая. Аз и моите другарчета пък ще станем светофарчета. Тъкмо сме снабдени с фарчета. Носим ли листо зелено, то ще значи разрешено. Вземем ли от мак червено, то ще значи забранено. Жълтото го знаят всички, и мецани, и мушички. То напомня, хей, внимавай, правилата съблюдавай. Браво, светлинки, мънички, ще ви бъда помагач, бъз бегач и узнавач. Имам аз един талант, ще отворя ресторант. Само който заслужава, може да го посещава. Негов специалитет ще са ягодите с мен. Ако меца се наема, за готвачка ще я взема. Ами как ще се наречат клиентите привлечат? Ягодов копнеш! Чух. В заключение ще ви кажа своето мнение. Вие сте добри стопани и със сигурност ще хванем всеки, който влезе в своя общин и горски дом. Аз ще бъда журналист, шеф на вестник Духов лист. Вземете своя пост, чува ми се, иде гост. Изпелирте, припослушай, вече ми дойде до гуша. И гората да скитори. Хайде, стига си мармори. Покажи поне веднъж, че си ушкин храбър мъж. Уморих се! И съм гладен. Няма ли да дава задък? Пътят ми е непознат. Ей, магариш минат. Стига своето назад. Чакай, мисля, че разбрах. Те ужасно те е страх. Да, от играчка става плачка. Как след горската тама ще се върнем от дома. Мак, страх, че притъмня. Слушай да ти обясня. Първо, аз съм много смел. Второ, приказки съм чел. И оставих знаци по дървета и трънаци. Изрисувах си ръката върху ствола на елхата. На врезата туалета красих 2-3 рета. По нея роших ръставак, донър станьолен факт. Да не казвам колко клонки веят, виси бомбонки. Олеле, каква бандитка, пуше с плитки. Ей, сега ще я научи плитките и ще осуча. Гледай цумбалачка, нося клячка. Има няма 2-3 килограма. Виси този пупкав гост, вече ни поляк с обиден сос. Бързам да разнасям новини. Мецо новини, бързаме са турките звъни. След минутка всички се събраха, подписанти на католка стряха. Важно, представи жълта преса, горски клюки, заекът разузнавач в плен, от нашественици почтен. Те са двама, мълчиганен дам. Той е пълзър, а от тяло опасна, малко симпатична, много обясна. Призовавам горския шериф да покаже нюх на детектив и страшни пънци пидорки и срама на заека да изтрие. Ау, гледайте какво ще им се случи. След обачета, бързо по местата и не заспите след листата. Шерифе, ние ден не спим, а нощем дим. Вижте докъде се е прострял светещата горска магистрала. Като че самия нечен път паднем в зеления ни кът. Хубава факция, ще върна зайко.
Оче връз, че ще те тук и ще спреш. Ей, там чака бурената, дето къмче вълчо, зави трака. Я не дай се подиграва. Ти ли измоча подобна крава? Ама ти нали, мамо, знаеш ли, че не е нощим само. Нещо ми е смърти приближава, змея драко не е мамята и глава. Ало, как обичам, детска чище сбира. Хого, здрасти, само се шегувам. Всъщност идвам да ме арестувам. Шегачи си така, ясно. Аз да съм безстрашна и опасна. Ей, сега по същата оцеля и ще яме за отвък в неделя. Къде си, сестрички? Тук за теб съм, юнако. Защо не помогна? Ох, не знам дали вълче или брат си да полкам. Хайде живо, че се спак от скука. Тъмно е, а има доста път. Но къде ни водиш? Водя ми на съд. Никой не знася нови вести. Някой в началото се беря, па други подхилите до страте берят. Най-добре се смее, който е последен. Преди искри всички с нетърпение в Букофис, четяха съобщение. Престъпниците заловени. Точка. На съд ще ги изправи. Без отсрочка. Момичето се хвали за петая, че точно поднесе горкия заед. Приключвам с многоточие, какво безочие. Какво безочие? Какво нахалство? Да ги извадим от зеленото ни кралство! Ще сторим той, което е нужно. Отдъхнете се и без много думи. Той не милка е Христо Балачко. Кейка лаш, прочети правата. Теб те била солока. Ще опитам, макар че ми плаши тази игра на стражария Пашо. С перцата ти пода ще лъска. Кой да рече кълвач тази къска? С тези думи черпа да ме пеят на населението. Животните го бързаха и ги вързаха. Изправих над едно училище, стъпела съдилище. Светулките ги обкантиха с прошенки, осветиха калата, жета правата, с тревата. Имате право да мълчите, да не говорите, да се срамувате и да не спорите, да не слушате цялото обвинение и да поискате извинение. Точка първа. Нанасене на телесни повреди, нали съседи? Да, вижте бързичката клета, кората изсъхне, може би ще издъхне. По вина на момичето лошо, което по стъблата смачи да вапе трета. Сръжди в пирон с цвета ръката, разпъла на хата. А сега по всичките и както служатели, зелената рокля остана без антен, а навярно някой ден ще се събуди голос. Всички ни нарази и Тази свестовница ми изкува косата. Пардон и стата. Вижте ме, сякаш съм плешива, а бях красива. Ами ние да намирам за циркови артисти, накичени с хартийки вместо листи, а пък този тук е вметъл бомбона, пък този от карамел. всички нарани и направи за смях, заслужават петак. Аха, май съм прекалила. Аз предлагам за наздание друго наказание. На левия крак отпред ще изблъскам своя портрет. Нека знае какво чувстват, развика такова изкуство. Има по-добра идея, ще ви разсмея. Тези плиците черни и никак не са модерни. Толкова са едноцветни, банални. Предлагам ви нещо гениално. Да направим на малката дама прическа, шарена сламка. Хайде да опитаме, нитките разплитаме, после кичър по кичър допираме, без да спираме. Чакаме малко вятър да духне, за да може косата да бухне. Така, а сега поради липса на шнори ще използваме станьоли. Тук червен, там зелен, на каквото спрещи. Вижте новата модна! Жаката не може да се огледа. Малко е бледа, нали че прическата е интересна, все едно гръм ми е тресна. Колеги си прежива, по-не би му отиват сива. Точка втора, в търбата и няма гъби. За и бай в пенове, там търпение от страх се душен. Почти бях престанал да тишам, криминален роман ще напиша. Тя е мълка изпоче
Вече е утро. Значи трябва да спим, ако искаме пак да блестим. Да поканим нашите гости с порция ягоди с мед. За мен, ако може, пет. Покъпни си, братко, покъпни. Ау, ще танцуваш ли с най-хубавице, най-красива от всички лисици? Не, че нещо ми печи, но в менюто има ли заешко печено? Дружи, специално за тебе сме взели рецепта за торта от зелен. Цяла нощ кълвача щука твърдата корална буша. Тази приказка